Айде, уважаема публика, относно тревата и мерките по дезинфекция. Тъй като тук на стадиона тревата е по-деликатна от косата на Хилда, след фризьор ще се организират следните химико-вулканични предпазни дейности. На първо място, пръскане против кърлежи, като се оправи времето. Непосредствено преди 18 май ще се организира второ пръскане, което освен за кърлежи включва колорадски бръмбър, кратица, жатварка, дива нощна мъжичка. Виждате колко много насекоми сме сложили във второто пръскане. Специално покритие за тревата, пристигащо от Англия на стойност 2,5 паунда. Тук не говорим за китери, кута или ленци. Специалното покритие като в Шампионска лига, ама на концерт, на капките. Уважаема публика, всичко ще бъде перфектно. Ще ви настаним, ще седнете удобно и ще стъпвате на покритие за 2,5 паунда. Няма друго такова усещане. Ти стъпвал ли си някога на такова усещане? Фънки пита дали ще го топят комарите. Кажи му на Фънки, че точно него няма как да го хапе комар поради други причини. Комари няма да има, то като се стопи времето и слизат по Евло и Георгиев канала. Сезона на стадиона. Вземи билет сега!